20-ти кръг на българската баскетболна лига мъже група Б Юг казанлъчени не успяха да победят отборът на Хебър Б. Среща започна с почти равен резултат. Хебър Б водеше с една точка в първата част 21-20, но във втората Кърлета на долината успяха да победят 45-44. В трета част умората и неточната стрелба си оказаха превес и казанлъчени направиха едва 12 точки, което позволи на съперниците им да поведат в резултата 70-57, а в четвърта част последни сили и повече попадения в ринга не успяха да достигнат баскетболистите от Пазарджик. Така с крайен резултат 93-81 Кърлете продължават да пазят третото място във временното класиране. Момчетата на треньора Станимир Недев има 12 победи и 8 загуби. Ето и останалите срещи в 20-ти кръг. Атлетик 95 срещу Рогош 64-69. Олимпия Ябол срещу Пловдив баскетбол 80-76. Вград 2020 срещу Асеновец 2005-76-70. В последния кръг на редовно сезон баскетболен клуб Кърлета на долината се изправя срещу баскетболен клуб Димитровград 2020.